Земята пази много тайни. А дали някоя не се крие точно под носа ни? Тя е виждала как царе се издигат и падат, как империи се превръщат в прах, но има неща, по-стари от човека, по-стари от самото време. Почвата помни техните гласове, вятърът носи техните тайни, а онези, които спрат да слушат, никога не се връщат същите. Тази нощ старото отново ще проговори. Планините вече са били свидетели, земята е погълнала жертвите му, но тази нощ нещо ще се случи. Нашата история започва от тук, едно закътано местенце, градът, но не истински град, малко село, с 88 души население, то се казва село Градът. Денят е 1 април. Само диви. Танцът, който не бива да приемаш.